А сега към Ники Василковски, който ще ни покаже, че освен ските и сноуборда, има хора, които търсят алтернативни начини да се порадват на зимата. Какви са те? Гледайте. За любителите на зимните емоции, слънчев ден като този не е за изпускане. Като погледне човек от върха на кулата Снежанка, вижда хилядите скиори, които хвърчат по пистите. В този оживен мравуняк в сърцето на Родопите има още толкова ентусиасти, които пъплят из горите наоколо. Снегът в някои части на Пампорово е над метър. Без снегоходки, дори леката разходка е сериозно предизвикателство. В дълбокия сняг снегоходките са направо незаменими, тъй като дори и с най-добрите планински обувки тук бихме затънали. Обаче, ходейки с снегоходки, това ти дава стабилност. Измислени са преди векове, за да помагат на човека да пребори снежните преспи. Днешните модели снегоходки са леки и се поставят на всяка обувка за секунди. Ето това представлява снегоходката. Тя може да бъде използвана от хора с различен номер, различно стъпало. Тук се откопчава, ето тук, и по този начин се регулира. Едно време това всъщност е било първия начин за придвижване, преди да измислят ските, сноуборда. Хората са ги използвали за преминаване в дълбок терен, защото е нямало методи за отъпкване. Вървим към местността Язовира, един от популярните маршрути за разходка в Пампорово. В прегръдките на Родопите водоемът е замръзнал, а пухкавият сняг е нарисувал поредната си райска картина. Кика и Ангел са ски инструктори, които обикновенно летят по пистите. И двамата обаче са влюбени в това място и не пропускат да се потопят в тишината и спокойствието на планинския оазис. Да се почувстваш едно с земята, с природата. Това е и нашата цел, това е нашата мисия, да покажем на хората как всъщност, нали, здравето, усещането, всичко истинско е там, далече, където няма никой. Това са истинските неща. Планината, морето, природата, всичко са зимните спортове и не само. Има ли физическо усилие? Си е терапия един вид. За неподготвения турист обаче приятната терапия бързо може да се превърне в изпитание на ръба на оцеляването. Под снега понякога дебне опасен лед или остри скали. Времето в планината се мени бързо, падат непрогледни мъгли, а ниските температури могат да причинят измръзване. При непознат терен, колкото и лесен да изглежда един преход, препоръчително е да се прави с водач или инструктор. Винаги препоръчваме, когато за първи път човек се озове на ново място, да потърси съвет, да потърси, нали, специалист, който да му покаже маршрута, най-малкото да му даде съвети, къде да внимава, къде да, нали, може да бъде по-отпуснат. Обиколката на Язовира е само един от многото интересни и живописни маршрути с снегоходки тук в района на Пампорово. Човек би могъл да тръгне и към Орфеевите скали или към връх Соколица, а ако разполага с повече време, би могъл да слезе и до град Смолян. Със или без снегоходки, преходът в планината изисква проучване, подготовка и внимание. Липсата на някои от тези елементи е рецепта за неприятности. За Събуди се от Пампорово, Николай Василковски,